за мен. Търся си повод пак да се усмихна. Небето синьо е, фонът зелен. Какво изобщо може да ми липсва? От леглото ставам с левия крак. Да, това е знак, всичко е перфектно. Скачам в някакви дънки и изстрелвам се пак навън. От всякъде заливат днес ненужна информация. Мога ли да дишам без телекомуникация? Не знам. Той е шерна това, он е лайк на онова. Пак се развива някаква мега драма. Еми, ще ми извиняваш, ама на мен не ми пука. От главата си редовно изхвърлям бука. Аз ще си направя всичко да ми е наред. И не ми дреме за предразсъдъци, пози и дребни проблеми. Усмихнете се, всичко ще ви е окей. Телефона ми звъни, звучи ми като пека парти в парка. Буката земи, а аз ще донеса една китарка. Борисовата сме, горската сме, добрата сме, на плажа сме си добре. И не ни пука, от главата си редовно изхвърлям бапука. Аз ще си направя всичко да ни е наред. Надявам се силно, че конкурент вече е в своята творческа зрелост. Таня, не знам, Таня Видова, това е нашата чаровна главна редакторка. Днес казвате Видов ден и така, че трябва да се забавляваме, защото иначе ще предизвикаме времето. Благодаря ви, че ви има. Ние вече нямаме претенции да бъдем информационен звяр. Ние сме пулсът на Северозапада и нашите сърца бият заедно с вашите и в болка, и в радост. Най-хубавият подарък са тези усмихнати лица. Честит празник, дами и господа! Аз съм дърта пияница, пия айран с паница и поклащам си ланеца, докато карам бавареца. Аз съм дърта пияница, мярка нямам ни граница и в Балкана с раница, безкъсметно с баница. Живял съм на село и ял съм много лук на старата ми баба от сухия суджук. Карал съм патки, хвърлял съм пиратки, ходил съм с шматки на баба чудния внук. Аз съм дърта пияница, пия айран с баница и поклащам си ланеца, докато карам